Вот, чуть говорим о глупости. Ich
Аз мислех, че на Бранко това се зна. Бранко, питай! Не! Стената не е ли близо? Не е ли много близо, не са дята? Стената не беше ли много близо? Ready?
Vieni fuori. Trigway!
Dom pe na tebe da ti govori. Gracias. Стига толкова. Боряна има, що? Що? От 7:30 е късния мач. Сандански.
Там ще вечером. Bravo, Bitcoin.
pita to! Dunga! Botaj!